Здравейте хора, аз съм Неймар БГ и извинете, че малко е накрил камерата, зарежда се телефона. Сега, не обръщате внимание на другите неща, така. Ще правя тениски за канала ми, да знаете. И ще кажа число, от което да е числото. Число, например, и който познаеш има един подарък. И ще видим сега този влог. След малко ще се видим, ще измисля от кое число ще бъде и ще се видим. И намислих числото. То ще е от 1-20, който познай, не познай ми. Напишете в коментарите кое число. Напишете кое число и каквото и да е просто. Не, ще го направим така. Значи пишете число отдолу, аз ще ги напиша, ще изтегля едно и който печели, ако искате ще се видим на моята улица, не знам, ако искате да ме видите, пишете отдолу, ако искате да ще го изпратя, пишете отдолу, но ако ви го изпратите ще е 4 лева отгоре. Ще видя сега, тениските ще станат до 3-4 месеца, най-късно, ще видим сега. И това ще е за този влог. Късъки. Ще видим. Просто ще се видим в раздаването и така.